За ситуация с детенцето, предполагам, че ме питате. Около 11 часа в отделението по спешна медицина родителите носят безжизното тълце на 3-годишно дете. От тук нататък колегите са предприели мерки по възстановяване на сърдечна дейност и дишане, неуспешни, поради факта явно, че е настъпила биологична смърт на детето и възстановяване към нормалния жизнен цикъл невъзможно. Оттам насетне, разбира се, информират всички институции, които са отговорни за това. Идеята е и по принцип така се постъпва, тялото да бъде транспортирано към съдебна медицина в Пловдив, където да бъде извършена съдебно-медицинска експертиза. В крайна сметка там е окончателната диагноза, те ще кажат каква е причината и какво се е случило при детенцето. Детенцето е лежало наистина. Лежало е в рамките на колко дена, може би 7-8 дена, период от 3 до 11 февруари. Мисля, че от 3. Но на 11 февруари майката самоволно напуска лечебното заведение, взема си детенцето и си отива вкъщи. Все пак този период пролежан е дал, предполагам, някакъв ефект върху здравословното състояние. Тя се е почувствала добре и здрава и се е тръгнала с детенцето. За тези дни след това не знае дали е посещавала лечебно заведение, дали е търсила допълнително медицинска помощ за евентуално осложнение. Диагнозата е бронхиолит при децата, едно сериозно заболяване, което понякога протича фатално. Там можем да търсим и по-висока смъртност. Така или иначе, обаче подлежи на лечение, ако се улови на време и се лекува правилно. Нямаше агресия, нямаше напрежение, въпреки че хората бяха около 20, може би и повече. Така реагират просто техния етнос. Нито бяха агресивни към лекари, към персонал, към полицията, на които благодаря, че все пак се отзоваха и така бяха готови да въведат ред, ако се стигне до такава усложнена ситуация. То е било починало, когато го носят родителите му. Имате ли механизъм? Само са констатирали смъртта нашите колеги.